Сега тук съм ви подготвила накратко. Искам да ви обясня каква е еволюцията на предприемача. Зародиша, нали, индустриалния предприемач, там, знаете, изискваше се хора с много опит, нали, с професионалисти, които са тясно специализирани, разбират в конкретната сфера. Успехът се да беше равен на мащаб. Този етап вече отдавна отмина. Втория етап от еволюцията на предприемачеството е корпоративния предприемач. Това е ерата, в която започнаха да възникват големи корпорации. Фокус върху корпоративния предприемач всъщност са процесите, ефективността, управлението. Профилът на този вид предприемач е мениджър, стратег, организационен лидер. След 2000-та година с настъпването на навлизането по-масово на интернет, реално се възроди дигиталния предприемач. Фокус при дигиталния предприемач са технологиите, софтуера, интернет. Профила е визионер, иноватор, мислене като на стартъп мислене. И към днешна дата, 2020 година, тъй като инструменти на изкуствен интелект има от няколко години вече, всъщност е така наречения AI предприемач. Фокуса е системи, автоматизации, персонализации. Виждате маркетинга как се промени предимно в персонализиран маркетинг. Рекламите също са доста персонализирани. Таргет групите са тясно специализирани. За всяка отделна таргет група има под таргет група с отделно ключово маркетинг послание и съответните маркетинг активности.